Отиват на басейна, да. Хайде да танцуваме. С ръчичките сега. Ръчичките. Хайде сега едно завъртане. Едно завъртане. Завъртане, завъртане. Завъртане, завъртане. Въртим, въртим. Оп, стоп. Хайде. Пляскаме с ръчички сега. Хайде с ръчичките. Хайде. Хайде сега в кръпче. Опс! Измори ли се, Ема? Хайде. Искаш ли две шапчета и на другата? Ето тук ще вържи на другата ръчичка. Да имаш две шапчета. Има две шапчета сега. Айде, диджей, пускай ламбада. Айде, има две шапчета сега. Сега пляскаме. Айде сега нагоре ръчичките. Сега въртим. Какво ще правиш? Какво, мама? Упс! Айде ръчичките.